Добър вечер, дами и господа! Добре дошли на церемонията по раздаването на големите награди във втория национален конкурс «Кмет на годината 2014», който се организира от портала на българските общини Кметът БГ. Уважаеми гости, в зала 6 на Националния дворец на културата и вие, скъпи зрители на Българската национална телевизия, тази вечер ще присъстваме на една необикновена церемония, в която кметове гласуваха за кметове в надпревара за престижните отличия. Уважаема госпожо председател на Народното събрание, уважаеми министри, представители на общинската администрация от цялата страна и гости от Европейската комисия. Уважаеми дами и господа, амбицията на конкурса «Кмет на годината 2014» е да утвърди важната роля на българската община за изграждането на една по-здрава, силна и просперираща държава, в която да живеем ние и да се завърнат близките ни. България има една от най-старите европейски традиции в призванието и признанието на значението на местната общност. Младата българска държава само няколко години след освобождението, през 1882 година, приема първия си закон за общинското и градско устройство. По това време само няколко държави в Европа са предприели подобни стъпки. Екипът на портала на българските общини Кмета БГ е убеден, че трябва да помним и да уважаваме историята си, за да вървим уверено напред и да стъпваме по здрава основа. Затова ежедневно сайтът Кметът БГ показва добрите примери дори в най-малките общини в страната ни. А конкурсът Кметът на годината 2014 за втора поредна година ще отличи успехите на градоначалниците, за да амбицират тях и техните колеги да работят още по-усилено за изграждането на по-красиви, модерни и подредени градове и села. Кметът на годината 2014 за втори път потърси успешния кмет не само в големия град, но и в най-малките и най-отдалечени кметства на страната ни. Всички 264 кметове в България бяха номинирани и едновременно с това гласуваха за победители сред своите колеги в 8-те основни категории на конкурса. За първа година обаче конкурсът промени своя регламент и събра своя експертна комисия. След края на гласуването на 31 октомври и след като вотът на градоначалниците беше вече обработен, експертната комисия проведе своето заседание и подложи на финално гласуване фаворитите във всяка категория. Имената на членовете на комисията бяха пазени в тайна до днес, за да се гарантира безпристрастност на тяхната тежка оценка, но точно в този момент ние ще разкрием техните имена. Победителите тази година бяха избрани от експертна комисия в състав: Боян Томов, изпълнителен директор на Бранд Медия България, организатор на конкурса; Радосвет Радев, изпълнителен директор на Дарик Радио, съорганизатор на конкурса; Вяра Анкова, генерален директор на Българската национална телевизия, съорганизатор на конкурса; Огнян Донев, председател на КРИП; Борислав Малинов, председател на управителния съвет на Българската асоциация по рециклиране. И тази година българските граждани избраха своите фаворити в най-оспорваната категория «Кмет на гражданите». А екипът на порталът на българските общини Кмета БГ ще връчи няколко специални награди. Дойде моментът да научим имената на победителите в тазгодишната надпревара «Кмет на годината 2014». Категория «Успешно привличане на инвестиции». Кой кмет и коя община са показали най-голяма активност в привличането на инвестиции?
Критериите са създаване на благоприятна среда за развитие на нови проекти, привличане на средства в местната икономика, брой сключени договори за инвестиции и социалният ефект от тях. Господин Цветан Мутафчиев, изпълнителен директор на Телелин, ще връчи първата статуетка в категорията успешно привличане на инвестиции. Заповядайте. За мен е удоволствие да приветствам господин Иван Тотев, кмет на община Пловдив. Ами, заповядайте да кажете. Да. Благодаря, ще използвам случая, щом ми давате думата. Първо, уважаема госпожо председател на Народното събрание, уважаеми госпожи министри, уважаеми организатори, господин Радев, господин Томов, уважаеми колеги. Аз първи излезнах на сцената и може би наистина наградата, която получаваме, малко различно от очакванията на всички след конкурс Европейска столица на културата. Може би повече очаквахме награда за Пловдив за културата, но това в случая мен ме радва повече, тъй като наградата успешно привличане на инвестиция е нещо, което е много важно за всяка една община и всеки един от нас знае колко важни са инвестициите на територията на съответната община. Усилията, които община Пловдив положи през последните 3 години, наистина са огромни и аз съм радостен, че точно в този раздел ние бяхме оценени от журито и за мен това е изключително голяма награда. Благодаря на всички, благодаря на комисията, благодаря на това, че сме забелязани като община, която е добро място за бизнес и получаваме отличие точно в тази категория. Благодаря още един път. Продължаваме нататък с номинациите. Категория усвояване на евросредства. Успешното усвояване на евросредствата се превърна в един от най-важните лостове за развитие на всяка община. Категорията има за цел да отличи кмета, ръководител на екип, който професионално подготвя, защитава и изпълнява проекти с европейско финансиране. Изпълнителният директор на Била България, господин Николай Петров, ще връчи наградата в категория успешно усвояване на евросредствата. Заповядайте. Благодаря. Госпожо председател на Народното събрание, уважаеми министри, уважаеми кметове, много се радвам, че тази категория имам възможност да връча наградата, тъй като това е пътя напред за развитието на нашата страна. Печели госпожа Йорданка Фандъкова, кмет на нашата община. Уважаема госпожо председател на Народното събрание, уважаеми министри, уважаеми организатори, господин Кремлис, скъпи колеги, първо благодаря за това отличие. Благодаря на всички мои колеги, на екипа на цялата Столична община за усилията, които полагаме за това да направим града по-добър по време на криза с европейски средства. Бих искала да отбележа, че за този програмен период 2007-2013 година Столичната община успя да защити проекти на обща стойност около 3 милиарда лева, като 2 милиарда от тях са безвъзмездно европейско финансиране, което се постига с много труд, с доверие от Европейската комисия, за което благодаря. И разбира се, се вижда от гражданите. Това са големите проекти за метрото, за завода за отпадъци, това са санираните училища, новите музеи. Всичко това променя наистина живота на хората и си струва. Затова искам да пожелая
по-бързо да бъдат отворени спрените оперативни програми. Разчитаме на новото правителство, стискаме палци и бихме искали да видим по-бързо отворени програмите на новия период, защото това е важно за всички кметове, това е важно за хората, така че да се надяваме и на добрата работа и с наша помощ да се случи всичко това и, разбира се, на едни ясни правила, за да може през следващия програмен период общините и държавата да работим заедно и да не се сменят правилата в движение, защото общините понесаха тежестта на финансовите корекции, всички знаем това. Поздравявам всички колеги с тяхната работа и приятна вечер! Категория опазване на околната среда. Грижата за природата, запазването на горите, създаването на екопътеки, изграждането на пречиствателни станции, редуцирането на вредните емисии. Всичко това са предпоставки за добър начин на живот във всяко населено място. Наградата е признание за усилията и успехите на една община в опазването на околната среда. Номинацията ще предаде господин Димитър Шумаров, изпълнителен директор на Пощенска банка. Добър вечер и поздравления за организаторите за прекрасната инициатива. Радвам се, че точно в тази раздел връчвам наградата, защото зелените инициативи са ключов и най-важният елемент от политиката за социална отговорност на Пощенска банка. Няма да говоря за това сега, разбира се, не сме се събрали за това. Искам да ви кажа, че пътувам много из страната. С някои от вас дори успях тази година да се срещна пътувайки, с други предстои. И е удоволствие наистина, когато човек пътува и когато посещава вашите градове, да види резултата от вашите усилия, от усилията на вашите колеги. Продължавайте така да се стараете да създавате една по-благоприятна среда за живот на всички нас, които се ползваме от резултата от вашия труд. За тази година наградата за опазване на околна среда отива при кмета на община Ловеч Минчо Казанджиев. Уважаема госпожо председател на Народното събрание, уважаеми министри, уважаеми колеги, за мен като кмет на община Ловеч е много важна тази награда, защото община Ловеч за втори път получава наградата за зелена община. Тя е важна и дотолкова, защото на днешния ден аз се получавам и като подарък за именния ми ден. Днеска е голям празник, Деня на Свети Мина, и аз използвам възможността да поздравя всички именици, които присъстват днес тук и всички, които гледат Българска национална телевизия. Но тя е награда, която е в резултат на труда на екипа, който работи по усвояване на средствата по оперативните програми, награда на добрата съвместна работа с управляващите органи, защото формулата на успеха е съвместната работа. Искам да уверя всички вас, колеги, че Ловеч ще продължава да работи за това общината да бъде устойчива и да устоява позицията като зелена община, да усвоява средствата по програмите от Европейския съюз. Пожелавам на всички успех и дай Боже в следващата година да има повече резултатни победи от всички нас. Смятам, че голямата част от българските общини биха могли да дойдат на това място, защото преобладаващата част от нашите проекти са свързани с подобряване на зелената система. Приятна вечер желая на всички ви. Категория развитие на туризма.
Отличието се присъжда за градоначалника, работил най-резултатно за развитие на туристическите обекти в общината си и на свързаните с тях инфраструктури. Победителят в тази категория е кмет с принос в утвърждаването и успешното промотиране на региона като туристическа дестинация. Господин Радосвет Радев, изпълнителен директор на Националното Дарик радио, съорганизатор на конкурса, ще връчи наградата в категория развитие на туризма. Уважаема госпожо председател на Народното събрание, госпожи министри, уважаеми дами и господа кметове, ръководители на 264 общини, аз искрено вярвам в този проект, защото като съорганизатор живота на ръководената от мен компания е позната на всички вас. Моето дълбоко убеждение е, че тогава, когато общините се самоорганизират, направят живота в тях по-добър, по-малко работа ще има за правителството. Да ги оставим без работа. Това ви пожелавам. А защо категория туризъм на мен ми предложиха да връча? Изключително удоволствие за мен е да обявя името на Петър Пълнов, кмет на община Кюстендил. В кръга на шегата надявам се, че не става въпрос за изборен туризъм. Разбира се, адмирации за организаторите, заради това, че се наехте да станете говорители на българските общини, заради това, че не се посвенихте да изнесете проблемите на местните власти на национален мащаб. Благодаря, разбира се, за това, че повече не можем да си затваряме очите за неволите, които трябва да претърпяват кметове и граждани. Искам да пожелая много сили и усърдие на новия екип на Министерския съвет и на парламента и успешен мандат. Разбира се, много спокойна, успешна година на всички наши колеги. А що се отнася до този прекрасен комплимент, мога да ви кажа, добре дошли, ние няма да ви разочароваме. Стига да не се казвате, да нямате този прякор бацали. Категория адекватна реакция при кризи. България е благословена върху райско парче земя с неповторима природа. Но тази всемогъща природа поднесе твърде много предизвикателства през последната година. Няколко големи бедствия поставиха на върховно изпитание голяма част от българските общини. Победителят в категория адекватна реакция при криза тази година се присъжда на градоначалника с най-бърза и полезна реакция при бедствените положения. Ангел Попов, изпълнителен директор, Комуника, ще връчи приза. Добър вечер. И наградата отива при господин Даниел Панов, кмет на община Велико Търново. Уважаема госпожо председател на Народното събрание, уважаеми министри, скъпи организатори, скъпи колеги, благодаря ви за признанието. Пожелавам на всички вас през следващата година, дай Боже, да нямаме такива бедствия в общините, които бяхме засегнати тази година. Тази награда за мен е награда за тези, които спасиха десетки животи на хората в нашата община. Тази награда е за всички институции, които оказаха помощ и съдействие в тази трудна ситуация в град Велико Търново. Тази награда е и за бизнеса, който се отзоваха и направиха действително жителите на град Велико Търново, повече от 200 семейства, да имат един по-нормален живот след тези бедствия. Благодаря на всички колеги, благодаря на Българския червен кръст, които се отзоваха на 19 юни при бедствието в град Велико Търново.
Благодаря специално на госпожа Фандъкова, която огромно ни помогна в този труден момент. Също така благодаря и на колегата ми от Варна, на колегата от Добрич, които за мен също се справиха и с ситуацията в тези градове. Дай Боже, през следващата година да нямаме такива бедствия. Бъдете живи и здрави и пожелавам на новите министри една успешна година и да помагат повече на общините да гледат не с едно око, както беше до сега, а с двете очи. Благодаря ви. Категория поддържане и развитие на спорта. Признанието в тази област се дава за провеждането на адекватна политика за популяризиране и развитие на спорта в общината. Наградата се присъжда за оказване на подкрепа към спортните клубове, организиране на спортни събития и осигуряване на условия за масов спорт. Управителят на Нова Трейд, госпожа Мина Николова, ще връчи наградата в категория поддържане и развитие на спорта. Добър вечер, дами и господа. За мен е удоволствие да приветствам кмета на община Стара Загора, господин Живко Тодоров. Благодаря на организаторите за това, че за втора поредна година организират това прекрасно състезание. И аз го приемам като нещо много положително за всички нас, кметовете, защото така се създава една честна и добра конкуренция между нас, да се стремим да достигаме другите, да виждаме добрите практики от съседните общини и да ги прилагаме. Затова много благодаря на организаторите още веднъж за това, че ни правят да бъдем по-добри. Също така искам да изкажа своята благодарност към спортните клубове в Стара Загора за тяхната усърдна работа, защото без тях тази награда нямаше да бъде при нас. Ние ще ги подкрепяме както винаги и дори днес наградихме още един световен шампион по карате Киокушин в Стара Загора. Затова наистина оценям тази награда. Тя е за всички спортни постижения в Стара Загора. Бъдете живи и здрави. Благодаря много. Категория осигуряване на условия за отглеждане на деца. Вниманието тук се насочва към ролята на общините при създаването на условия, отговарящи на съвременните изисквания за отглеждане на деца. Победителят трябва да е създал с работата си достъпна и безопасна градска среда за майки с деца, строителство и облагородяване на детски градини, училища и детски площадки. Експертната комисия на конкурса отчете напредъка на някои общини в усилията им да създадат добри условия за отглеждане на деца. Но критериите за бъдещето на нашите наследници са и трябва да бъдат изключително високи, за да осигурим по-добър живот на децата си. Затова тази година експертната комисия реши да не връчва наградата в тази категория, за да стимулира градоначалниците за още по-усилена и най-вече резултатна работа в осигуряването на условия за нашите деца. И преди да бъдат раздадени специалните награди във втория национален конкурс Кмет на годината 2014, нека да чуем още едно виртуозно изпълнение на оркестър Каба Гайда и певицата Теодора Василева.
Категория Кмет на гражданите. Отличените в тази категория получават най-ценното признание за работата си. Това на жителите на своята община, а и не само. За избора на победител тук, онлайн, гласуваха не само кметовете, но и 120 000 българи от всички краища на страната. И тази година Кмета БГ ще присъди 2 приза в тази специална категория. Ще даде награда на най-обичания от съгражданите си кмет на община с над 20 000 жители и на любимия градоначалник на малка община с под 20 000 жители. Министърът на регионалното развитие и благоустройството, госпожа Лиляна Павлова, ще връчи приза Кмет на гражданите за голяма община над 20 000 жители. Добър вечер и от мен, уважаеми дами и господа, уважаема госпожо председател на Народното събрание, уважаеми колеги министри, скъпи кметове, скъпи гости. За мен е изключителна чест и радост да връчвам именно тази специална награда, а именно наградата на гражданите и избора за кмет на гражданите, защото гражданите са тези, които дават най-точната, най-обективна оценка за това дали техният градоначалник се е погрижил достатъчно добре за тях. Най-често критикуваме, може би и българите като менталитет, така че добра оценка и то за най-обичан кмет е много, много високо признание за това, че кмет е успял да отговори на нуждите и потребностите на своята община. В тази категория за големи общини, за мен е изключителна радост, че това е кмета на община Благоевград Атанас Камбитов, който е избран с 17 000 гласа, поне това е, даже повече от 17 000 гласа, това е по моя информация. Скъпи приятели, няма как да скрия радостта, че именно тази награда получавам. Благодаря на всички, които са ме подкрепили. Приемам го като оценка. Наистина много е мило, хубаво е да си оценен положително. По-хубаво е да си харесван, а най-хубаво, както казахте, е да си обичан. Аз не знам тези, които са ме подкрепили точно с какви чувства са го направили, но знам едно със сигурност. Аз ги обичам всичките. Благоевград, обичам ви. Благодаря на организаторите. Колеги, на вас ви желая здраве, късмет и успехи. Ще ни бъдат необходими и трите. Благодаря ви. В оспорваната битка за кмет на гражданите хората подкрепиха и много градоначалници от малките общини. Приза за малка община, победител в категория кмет на гражданите, ще връчи адвокат Таня Бузева. Уважаема госпожо председател на Народното събрание, уважаеми госпожи министри, уважаеми дами и господа кметове и гости. Малките общини може би са тези, които полагат най-героични усилия да се справят в настоящата нелека ситуация. Затова заслужават нашата най-голяма подкрепа. Очевидно, те получават и високата оценка на гражданите. Така че за мен е удоволствие да обявя наградата за кмет на малка община, община Мъглиж, господин Господинов.
Уважаема госпожо председател на Народното събрание, уважаеми министри, уважаеми колеги, искам на първо място да благодаря на организаторите, които направиха така, че нашите проблеми да имат по-голяма чуваемост, защото ние хората от местната власт сме най-близо до проблемите на нашите съграждани. За тази награда искам да благодаря на всички, които са ме подкрепили. Не знам колко хора са били и откъде точно са били, но тази награда не е само за мен. Тази награда е за всички мъглижани, всички жители на община Мъглиж, които са доста така оттрудени хора, и на всички вас пожелавам да дойдете, защото нашето гостоприемство е много голямо, да посетите да видите град Мъглиж, община Мъглиж и хората, които са вътре. И искам да кажа на всички мъглижани, Мъглиж отново е пръв. Специална награда на кмета БГ. Дойде моментът и за специалните награди на тази годишната церемония Кмет на годината 2014. Първата от тях е специалната награда на кмета БГ. Тя се присъжда на всеки градоначалник, който е успял да докаже градивните си усилия през цялата година и е спечелил 3 или повече приза от месечния конкурс на медията Кмет на месеца. Господин Боян Томов, изпълнителен директор на Бранд Медиа България, организатор на конкурса, ще връчи специалната награда на кмета БГ и ще поздрави гостите тази вечер. Уважаема госпожо председател на Народното събрание, вие цял ден изкарахте с нас, уважаеми министри, благодарим ви за това, скъпи гости, уважаеми градоначалници, уважаеми колеги от бизнеса, ваши превъзходителства, уважаеми господин Кремлик от Европейската комисия. Изключително много съм развълнуван за това, че можахме и го направихме. Взехме решение преди 3 месеца с моят млад екип да направим за нашия втория рожден ден една конференция, която да бъде в подкрепа на големите, средните и малки общини. След това решихме и да направим и една хубава церемония в София. Много видяхме през тези 2 години. Много информация пуснахме, много неща направихме. Много ви питахме, много ви се молихме за интервюта, много ви се молихме за информация, много ви търсихме. 2015 година медията ще добави към себе си още 2 неща. Ще направим специална телевизионна продукция за вас и ще направим специално издание за вас. Защото аз смятам, че българските градоначалници трябва да бъдат издигани на култ, трябва да им се отделя достатъчно време и ние в София не трябва да забравяме, че вие всеки ден сте до гражданите на България. Изключително се радвам, че тази година в класацията Кмет на месеца има една малка община, която когато спечели 3 пъти в Кмет на месеца, аз отидах и я видях. За съжаление, видях и пропуските на Оперативна програма Земеделие, защото малки населени места по 200-300 човека са асфалтирани, а други населени места с 7-8 хиляди човека улиците не са асфалтирани. Но този кмет ми показа спортна зала, този кмет ми показа асфалтирани улици, този кмет ми показа шахматен клуб и още хиляди неща, за което се гордея, че една община с около 9000 жителя може да постигне това в рамките на няколко години. Градоначалника е Васко Стоилков, кмет на община Сливница.
уважаема госпожо председател на Народното събрание, уважаеми министри, уважаеми колеги кметове, уважаеми организатори. Изключително съм щастлив, че точно тази награда се спечели от нашата община. Това е награда за един дълъг труд, за всекидневна работа. Ние в продължение на 3 години, откакто съм избран за кмет на тази община, работиме почти денонощно. Благодаря на целия екип на общината, който помага и се труди и прие развитието на нашата община като кауза. Не като работа, а като кауза. Ние имаме кауза да стане нашата община една от най-привлекателните в България. Благодаря на нашите съграждани, че вече повярваха, че това нещо е възможно. В началото гледаха с недоверие, но с този труд, който положихме и като почнаха да се случват нещата в нашата община, съгражданите вече виждат, че това е възможно и се включват с ентусиазъм в абсолютно всички инициативи. А сега искам да пожелая на новото правителство един успешен мандат, защото нашата община по принцип е с минимален бюджет. Ние разчитаме изцяло на европейските фондове. Така че колкото по-скоро се отворят европейските програми, толкова по-добре. Ние ги изчакаме с нетърпение и сме готови, както се отворят, още в първия ден да кандидатстваме. Успех желая на всички! Успехът на всеки градоначалник зависи от много обстоятелства. Има обаче един кмет у нас, който прескочи всички обстоятелства по пътя към целта си. Затова днес този градоначалник ще получи специалната награда «Добри европейски практики» за успешно завършване на един от най-големите проекти в града си. Министърът на околната среда и водите, госпожа Ивелина Василева, ще връчи специалната награда. Уважаема госпожо председател на Народното събрание, уважаеми колеги, скъпи дами и господа кметове. За мен е огромно удоволствие да приветствам тук един смел кмет. Кмет, който се справи с огромното предизвикателство изпълнението на един от най-мащабните проекти по оперативна програма «Околна среда» на стойност близо 125 милиона лева. Проект, който се изпълнява успешно и, забележете, без никакво забавене, независимо, че през изминалата година оперативната програма преживя драматично развитие. Беше спряна, имаше проблеми с разплащанията, имаше и природни бедствия. Позволете ми да приветствам тук Таня Христова, кмет на община Габрово, и да ги поздравя за успешното изпълнение на проекта. Добър вечер и от мен. И първо бих искала да честитя на всички християнския празник, който честваме днес, Свети Мина. Сигурно организаторите не случайно са избрали този ден, защото този светия покровителства семейството. А какво по-хубаво от това на едно място да сме тази вечер законодателната, изпълнителната власт и всички ние, които зависим от вас, кметовете, и които всъщност сме тези, които най-добре усещаме дали политиката е правилна или не. Така че честит празник на всички и с огромно вълнение искам да кажа благодаря. Благодаря на тези, които наистина оцениха усилията, които положихме, защото това е един тежък и дълъг проект, по времето на който и по пътя на който срещнахме много. Срещнахме както много ентусиазъм, както много трудности, не без доза отчаяние, и въпреки всичко успяхме да минем по този път. Но това, което искам да споделя, и това, което мога да кажа, че вярвам, че е истина, че няма значение колко проекти подготвяме, колко проекти успяваме да спечелим и колко успяваме да реализираме. Най-важното е да успеем да
привлечем за тези проекти тези, за които ги правим. А това са хората. Без тях няма проект, който да може да намери своят смисъл. И за това бих искала тази награда да посветя на тези, които също като във всички и при вас общини, служители на нашите администрации денонощно работят и не загубват надежда, че въпреки трудностите ние сме поели по правилния път. Че чрез европейското финансиране ние всъщност даваме смисъла на това да бъдем част от европейското семейство. Но най-вече нито един проект, нито едно усилие, нито една инвестиция няма да намери своя смисъл без подкрепата на хората. В случая тази награда е за габровци, защото те наистина подкрепиха тази сложна и тежка инвестиция и въпреки всичко знам, че вярват, че тя е за добро и така както водата е живот, ние също вярваме, че създаваме по-добри условия за по-качествен живот в нашия град, в нашата община. Дали сме направили най-добрият проект? Едва ли. Със сигурност сме научили как проектите ни могат да бъдат добри, а не без известна гордост мога да кажа, че успяхме да направим така, че към европейското финансиране да добавим и наше, за това да може наистина резултатите да бъдат доста по-добри. Благодаря и се надявам, че с общи усилия ще направим така, че българските общини да бъдат едни добри бенефициенти в новия програмен период и заедно ще намерим пътя, по който това да се превърне в една устойчива практика. Минути ни делят от обявяването на името на големия победител в тазгодишния конкурс «Кмет на годината 2014». Преди това обаче организаторите и експертната комисия решиха да наградят за първи път и заместник-кметове. Хората, които стоят винаги зад гърба на градоначалниците и са техните най-верни помощници, а понякога и двигатели на най-значимите проекти в общините. Специална награда «Добри европейски практики» за модернизиране на градската среда ще връчи председателят на управителния съвет на Българската асоциация по рециклиране, господин Борислав Малинов. Уважаема госпожо председател на Народното събрание, госпожи министри, уважаеми дами и господа кметове, господин Кремлис, имам удоволствието да връча наградата на Марин Захариев, заместник кмет на община Смолян. Уважаема госпожо Цачева, уважаеми дами министри, уважаеми господин Кремлис, уважаеми господа кметове, гости. На първо място искам да благодаря на портала на българските общини Кмета.бг за страхотната организация. Съм сигурен, че тази годишната церемония и конкурс ще се утвърди във времето. Наистина има нужда от такова събитие. На следващо място искам наистина да благодаря на тези, които са предложили някои от заместниците да бъдат отличени. Аз приемам тази награда като награда за целия екип на община Смолян. За мен е чест и привилегия да работя за родния си град. Сигурен съм, че заедно с изпълнителната власт, с новото правителство, тук отварям скоба, искам да им пожелая успех, ще работим за развитието на Смолян и региона. Вие знаете, че това е град с много силни хора, с традиции, с бит. Аз съм сигурен, че ние дължим на гражданите на Смолян и на родопите града да бъде и истински европейски град. Вярвам, че в 3 години, в които сме в общината, вървим в тази посока и вярвам, че заедно ще го постигнем във времето, за да може и гражданите на града да живеят в един по-добър град и гостите на града да получат по-добро обслужване и да срещат истинското родопство и гостоприемство. Така че благодаря ви още веднъж. Успех на всички кметове през вече предстоящата 2015 година.
Настъпи кулминацията на тази церемония. Ще узнаем името на българския градоначалник, който спечели най-много от гласовете на своите колеги и беше излъчен за победител от нашата експертна комисия. Титлата «Кмет на годината» се присъжда на градоначалника, показал безспорен успех в управлението на общината си във всички ключови ресори. Носителят на голямата награда притежава всички качества на ръководителя, който работи ефективно и най-вече резултатно за развитието на града си. Кой ще носи титлата «Кмет на годината 2014»? Председателят на Народното събрание, госпожа Цецка Цачева, и миналогодишният носител на приза, кметът на София, госпожа Йорданка Фандъкова, ще връчат голямата награда в тазгодишното издание на конкурса. Категория «Кмет на годината». Уважаеми дами и господа, министри, съорганизатори, представители на бизнеса, уважаеми кметове, до този конкурс аз си мислех, че най-голямата награда за всеки един кмет е признанието на гражданите на неговата община, които са му гласували отговорността да ги управлява, да ги защитава, да се грижи за техния по-добър начин на живот. След като обаче чух тази вечер сложната процедура и регламент, по който се номинират и от компетентно жури, но преди всичко от останалите градоначалници, се излъчват претендентите за тези награди и съответно ги получават, аз съм силно раздвоена в своите убеждения за това, коя е най-голямата награда за един кмет. Защото работата ви в една община се вижда от вашите съграждани. Но когато останалите ви колеги ви се доверят, ви посочат, ви определят, това означава, че те ви признават за едно стъпало по-добре, че си вършите работата от тях. И най-вече, че вие сте познат сред тях, че вие сте всеотдаен, че във всеки един момент, когато някой от колегите ви потърси помощ от вас, съвет или просто за да сподели тежките си проблеми, мисля, че не винаги те са леки, обратното е по-вярно, вие сте достатъчно отзивчиви. И затова аз мисля, че тази голяма награда, която се присъжда, трябва да бъде признание не само за постигнатото от носителя ти в неговата община, но и от това, което той като име е сред всички вас, градоначалниците на тези 263 без него общини в България. И това е Димитър Николов, кмет на община Бургас. Уважаема госпожо председател на Народното събрание, уважаеми министри, заместник-министри, уважаеми господин Кремлис, уважаеми организатори, скъпи приятели! Искам първо да благодаря за номинацията и за гласуването и подкрепата и доверието за тази награда на всички кметове на български общини. Град Бургас това лято и през есента беше сполетян от голяма трагедия, две сериозни наводнения, които се отразиха изключително тежко на града. В първите минути на тези бедствия на мен ми се обадиха десетки приятели и колеги кметове. Всеки с готовност да помогне, защото именно кмета знае на какви изпитания са подложени колегите в такива тежки моменти.
Искам да им благодаря за подкрепата на всички, защото списъкът е много дълъг. Именно тогава се чувствах горд, че съм част от нашето семейство на кметовете, представителите на местна власт. Искам да им благодаря и за усилията на извоюване престижното място на местната власт в българското общество. Въпреки трудностите, въпреки проблемите с оперативните програми, въпреки вечно недостигащите бюджети, аз съм горд, че колегите кметове в България успяват и поддържат живота, поддържат нивото на отношение, социалните проекти в България. На второ място искам да пожелая успех на новото българско правителство. Пожелавам пълен мандат на този кабинет. Очакваме наистина много работа. Очакваме да се изтеглят сроковете на отваряне на новите оперативни програми и тук е вече въпрос не на месеци, а на седмици да се стартират програмите в новия програмен период, защото местната власт е основният бенефициент на тези европейски средства. Изключително много разчитат кметовете и жителите на българските общини на тази възможност. Искам да благодаря на организаторите за този наистина престижен конкурс, който дава трибуна и възможност на успешните практики в местната власт. Също така ни показва слабостите и трудностите и ни дава възможност да черпим добър опит от останалите градове. Искам да поздравя всички номинирани и наградени. Искам да поздравя и миналогодишния успешен кмет, награден госпожа Фандъкова. Аз лично тази година се учих от нея и аз започнах да правя пробиви и стакади. В кръга на шегата, разбира се, но пожелавам успех на всички вас. Скоро наближава празника на град Бургас, 6 декември, Николоден. Всички вие сте поканени. От тук само направо по магистрала Тракия, без никакъв завой. Един прекрасен празник. Бургас е гостоприемен град. Ще се радвам, защото всеки, който е посетил нашия град, остава негов приятел за цял живот. Още веднъж успех и поздравления на всички български кметове от България. Благодаря. Честита награда, господин Николов. И ще ви помоля да останете на сцената. Каня всички наградени тази вечер кметове да заповядат на сцената.
Така се разделяме тази година. Довиждане, на добър час до следващият конкурс Кмет на годината.